Попаднах на Кота Кот и честно не очаквах да ми хареса толкова. Локацията е супер, точно до парка Заимов, много удобно и с доста транспорт наоколо. Но това, което най-много ме впечатли е колко добре е направено вътре. Модерно, чисто, много приятно. И служителите са много мили, няма го онова усещане за бързане и напрежение. Взех си Кота Кот сандвич за вкъщи. Баш, порки. Моята е с свинско, с кашкавал. Уха! Огромен е. В момента на истината. Много е вкусно. Абсолютно балансиран, нищо излишно. Има месо. Между другото, месото има цели 140 грама. И си го вкусяват и приготвят на място. Целият сандвич е 400 грама. Чао!